Здравейте и хубава седмица! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще разберете за поредния конфликт между Иран и Израел, в който са намесени и ядрени мощности. Ще говорим и за полицейската стрелба и напрежение в Минеаполис и дали ще има успех в политиката на президента Байден за повече контрол над оръжията в Съединените щати. Преди това вижте другите важни теми от деня, събрани от Теодора Гатева. Компанията Johnson & Johnson вече доставя ваксини срещу COVID-19 на страни членки от Европейския съюз, потвърдиха от Брюксел. Американската компания се ангажира да достави 55 милиона дози от препарата до края на юни и още 120 милиона през третото тримесечие. Според австрийски медии, 13 държави членки на Евросъюза са постигнали съгласие по 7 критерия, които ще бъдат необходими за прилагане на сертификати за вакциниране срещу коронавируса с туристическа цел. Идеята, така наречените зелени паспорти, да влязат в сила до юни и да спасят туристическия сезон на Стария континент. Президиумът на Християн-демократическия съюз подкрепя кандидатурата на лидера си Армин Лашет за канцлер. През септември Германия ще се проведат парламентарни избори и от ключово значение кой ще наследи канцлера Ангела Меркел. Готовност да се бори за поста изяви и премиерът на Бавария и лидер на Християн-социалния съюз Марко Зьодер. Окончателно решение все още не е взето. Навършват се 60 години от първия полет на човек в космоса, извършен от съветския космонавт Юрий Гагарин. На 12 април 1961 година в 9 часа и 7 минути от космодрома Байконур излита кораба Восток, който прави обиколка на Земята. Полетът продължава 108 минути. Международният ден на авиацията и космонавтиката се отбелязва по света с различни прояви. Българката Мария Бакалова не успя да спечели наградата на Британската академия за кино и телевизия БАФТА. Тя беше номинирана за поддържаща роля във филма Борат 2. Големият победител тази година е Земя на номади. Лентата на Клои Чжао спечели 4 награди, като тя е едва втората жена, отличена с приза най-добър режисьор в историята на Британската академия. Спиране на тока след мощен взрив иранската ядрена централа на ТАНС беше обявено от властите на страната като ядрен тероризъм. Според телевизия Ал-Джазира, министъра на външните работи на Иран Мухамад Зариф е обвинил Израел за инцидента и е казал, че страната му ще търси реванш. Как да го тълкуваме, ще ни каже Мухамед Халав. Здравейте, Мухамед! Знаете ли нещо повече за този акт, който Иран нарича кибератака? Какво пишат медиите от региона? Израел като че ли има намеци за връзки с случая? Вижте, тук като говорим за тази кибератака, други медии и анализатори считат, че това може да бъде зривови от вътре в самата атомна централа. Според мен това е една от поредица атаки, които ние ги наблюдаваме последните седмици между Израел и Иран. Преди няколко дни беше ударен един кораб в Червено море. В същото време тази атака не е случайна. Идва точно в навечерието на срещата, която трябва да се състои в утре или в сряда за обсъждане на бъдещето на атомното споразумение. Да, всъщност, вие миналата седмица в нашето предаване говорихте за започването на тези преговори. Какъв е интереса да се провокира такъв инцидент точно сега? Мисля, че атаката цели подкопаване на опитите за връщането на Съединените щати в атомното споразумение, защото ние забелязваме, че Израел фактически е гневен за опитите на Байден за бързото влизане и връщане към атомното споразумение. В същото време има желание от американската администрация вдигане на санкциите, без да бъде това
свързано с нови условия за удължаване на срока на атомното споразумение. В същото време ролята на Иран в региона и подпомагането на различни организации, въоръжени групи, които водят до граждански войни в различни арабски държави. В същото време въпроса за програмата за паластичните ракети на Иран, която фактически заплашва различните държави в региона. Много интересна тема. Ще я следим. Очевидно ще има развитие през следващите дни. Дано тя да не доведе до още ескалация на напрежението и конфликт. Благодаря ви. Отправяме поглед към Латинска Америка, където пролетта започва с избори. Еквадор има нов президент и е на път да смени кардинално посоката, а в Перу кандидатите за държавен глава са 18. От тях трима са с шансове за балотаж. Още и за изборните интриги в региона в следващата минута от Теодора Гатева. Гиермо Ласо е името на новия президент на Еквадор. Той успя да спечели от третия път на 65-та и е бивш банкер. Благодаря ви от дъното на сърцето и душата си. Благодаря ви, че ми дадохте възможност да бъда ваш президент и да ви служа. Много благодаря. Движението Крайо на Ласо е позиционирано център дясно и успя да убеди еквадорците да го подкрепят с обещание за рестарт на економиката, силно засегната от корона кризата и привличане на чужди инвестиции. Ласо успя да победи Андреас Араос, протеже на влиятелния ляв бивш президент Рафаел Кореа. Въпреки щедрите обещания на Араос за помощ в размер на $1000 за милион бедни семейства в страната, левият кандидат е привърженик на идеята за полицентрична външна политика, докато победителят Гиермо Ласо не крие проамериканската си ориентация. Той е привърженик на минималната намеса на държавата в економиката. Днес трябва да празнуваме. Демокрацията победи. Хората на Еквадор използваха правото си да гласуват и избраха нов път. Път коренно различен от този през последните 14 години. Гиермо Ласо наследява Ленин Морено, който стабилизира държавните финанси, но не успя да се справи с безработицата. Ласо ще започне 4-годишния си мандат на 24 май. Радост в лагера на крайно левия кандидат за президент на Перу, Педро Кастило. Предварителните данни показват, че той печели най-много гласове и ще участва в балотажа през юни. Никой не се е родил научен да бъде политик, лидер или авторитет. Път се прави като се върви. И една от първите неща, които ще направя, ако резултатът се потвърди, е да благодаря на всички, с които вървим и се учим. Кастилио е синдикален лидер и начален учител. Обещава промени в конституцията. Целта е да се отслабят позициите на бизнес-елита и да се засили ролята на държавата в сектори като минната промишленост, добива на нефт, строежът на водно-електрически централи. До втория тур стигна един от най-противоречивите кандидати – Кейко Фухимори. Тя е дъщеря на бившия държавен глава Алберто Фухимори. В момента той излежава 25-годишна присъда по обвинение в нарушаване на човешките права. Първото място е за господин Педро Кастило след първичната обработка на данните. Ние от Народна сила се надяваме да имаме възможност да участваме във втория тур на изборите. Перу е в пика на поредната COVID вълна и ситуацията в страната е тежка, коментират анализатори, а резултатът съвсем не успокои пазарите за това кой ще застане начело на втория по големина производител на мед в света. Отново избухнаха протести в Минеаполис, след като полицай застреля 20-годишен цветнокош при опит да спре колата му на пътя на север от града. Това предизвика поредно напрежение и безредици. Симон Гаспаров ще ни разкаже повече за този случай и други теми. Здравейте, Симеон. Губернаторът призоваваше хората да си стоят по домовете след тази стрелба и напрежение. Каква е ситуацията? Какво се случва отново? В момента обстановката в Бруклин център, Минеаполис, край Минеаполис е живоопасна. Преди малко вдигнаха вечерния час. Днес децата няма да ходят на училище, защото никой не е сигурен за какво ще последва днес. И всичко това се случва на около 11 км от мястото, където в момента тече делото срещу белия полицай Дерек Шовин. Но нека да ви обясня как започна всичко. Има няколко версии. Едната е, че всичко започва заради един ароматизатор за кола, който е сложен не на правилното място.
И това от тук се развива действие, което отне живота на 20-годишен човек. Версията на полицията е следната. Ароматизатора по закон не може да стои на огледалото, както ние често го слагаме. Такъв е бил закона там. Каква е причината да се спре? Още се умува. Но излиза, че Доанте Райт, така се казва младия човек, който е застрелян от полицията, срещу него имало заповед за арест. Когато полицията иска да го задържи, той побягва и те съответно го застрелват. От тук нататък всичко започва като един ефект на доминото. Хора излизат на улиците, едни протестират мирно, други ги палят, качват се върху полицейските коли. В момента всичко е в процес на развитие. Ще следим отблизо, ще видим какво ще стане. Да, наистина взривоопасна там ситуацията. При положение, че в момента тече и процеса срещу Дерек Шовин, да. Наистина напрежението е разбираемо. Още една новина от последното денонощие. Четирима души бяха ранени при стрелба в центъра на Сиатъл. Критично състоянието на простреляна тинейджърка. Има и други ранени. И тези случаи зачестиха. В края на миналата седмица президента Байдън започна да изпълнява свое предизборно обещание. Подписа укази за ограничаване на огнестрелните оръжия, особено така наречените ghost guns или самозглобени оръжия без серия ни номера. Неизбежно ли беше това? Да, неизбежно е. Но нека да цитираме Байдън, той най-добре го формулира. Той каза така: насилието с оръжие е епидемия в Съединените щати и международен срам за тази страна. И той е много прав, защото наистина Съединените щати излизат вече от кризата с COVID-19, над 20% са вакцинираните, излизат и от икономическата криза. Но от кризата, от пандемията с насилие с оръжие, едва ли ще излезе скоро. Не, само да ви дам само един пример, защото вие казахте за Сиатъл. До този момент, от началото на годината, над 133 са масовите престрелки в тази страна, което ще рече близо по една на ден. Също така, до този момент 11 000 души са загинали от огнестрелно оръжие, като нали, в това включваме и самоубилите се. Но сред този бройка са хора, са деца от 1 месец до 13 годишни. 80 деца, близо 300 тинейджери от възраст от 13 до 17. Изобщо много голяма е проблема. Но стъпките на Байдън също така имат и една така разумна, така рационална политика, защото тези призрачни оръжия може да ги глоби всеки терорист и да нападне хората. Също така и моментът е много уместен, защото най-силната организация, която защитава оръжената индустрия, NRA, те са в много тежка ситуация, обявиха банкрут и към тях има много дела, които ги подкопават финансово. А защо точно срещу тези ghost guns е насочен усилието на президента Байдън? Тук на нас не звучи, необяснимо, че изобщо може да притежава човек такъв тип оръжие. Толкова ли са популярни в Америка? Вижте, те са ghost guns, както ги наричат. Те могат да се сглобят, те нямат сериен номер, те не могат да бъдат проследени кой го е купил, от кой го е купил, кой му го е дал, и това обърква нещата. А също така те могат да бъдат използвани от терористи. Те са много удобно средство, нали, да направиш терористична атака. С такива оръжия се използва. Също така той иска промяна в държителя на пистолета, с който в Колорадо, примерно единият, който извърши масовото убийство преди няколко седмици в Колорадо, той е използвал подобно. Но също така той им се насочва и към административни закони, които да контролират и да спират продажбата на оръжие. Оръжието, знаете, това е неделима част от американците и е много трудно да бъде обяснено с няколко думи. Да, доста филми сме гледали по тази тематика. Вие като журналист имате и личен опит в отразяването на масови стрелби, нещо, което се случва често в Съединените щати. Как се обяснява този феномен изобщо? Вижте, аз съм отразявал, това беше през 2008 година в университета в Декалб, край Чикаго. Тогава намерих българско дете, което беше свидетел на случилото се. Ученик влезе в класната стая, бивш ученик, и уби на място шестима студенти.
Това беше, момичето беше потресено. Аз след това разговарях и с баща, и интервютата с тях двамата излезнаха в българските медии през 2008 година. Същото беше мнението и на родителите, които казват: трябва да има контрол. Ако няма контрол, те не искат, вижте, никой не иска да премахне втората поправка, нали, да притежаваш оръжие. Въпреки че тя е писана във време, когато не е имало полиция, не е имало армия, но нека да ви обясня. Ние тук става въпрос за нещо съвсем рационално. Както ти имаш кола, ти трябва да минеш изпит. Дали можеш да управляваш колата, дали няма някакви психически, физически проблеми с теб. Така те искат да също да бъде сложено и с оръжията. Значи, с колата можеш да убиеш хора, а с оръжието и трябва да минеш такъв тест, а с оръжието не можеш. Това са нещата, те са много малки, те са рационални, но просто оръжейното лоби е много голямо в тази страна. Имаше решение, но още чакаме. Да, така е, оръжейното лоби наистина е силно, не само в щатите, разбира се, но особено там. В този смисъл не е ли важно да бъдат предприети политически действия и в отделните щати, и има ли някаква перспектива за това? Вижте, федералното и щатското правителство са две глави, но на едно и също тяло. Федералното правителство може да даде тон, а вече щатското трябва да реши. Но има разминаване. Разбира се, има щати, които биха излезнали, но други, които, примерно, като фермерски щати, планински щати, те няма да се съгласят лесно. Но може да се работи, защото ако се спомняте, когато Тръмп извади Съединените щати от Парижкото споразумение, тогава местната власт, като Чикаго, други щати, решиха да го спазват. Въпросът е, че тук имаше закон за контрол на оръжията през 2008, но 2010 на местно ниво го обориха. И то тук, в Чикаго. И казаха, че не може нито правителството, дали ще е на щатско, дали ще е на федерално ниво, да пречи на гражданите да притежават оръжие. Очакваш ли съвсем накратко силен политически резонанс след тези стъпки на президента, само с едно изречение? Не очаквам, защото линията е прокарана. Който е за оръжието, той ще си остане за оръжието. Който е против, ще бъде против. Ще видим какъв ще бъде резултата. Благодаря за това коментар. Това беше и всичко за днес. Не забравяйте, че нашето съдържание е на ваше разположение и в интернет пространството по всяко време на денонощието. Сега останете с България в 60 минути и хубава вечер.